И имам една голяма любов и страст, и това е засаждането на нови гори и дървета за България. За мен той е невероятен вдъхновител, който успява да канализира желанието на много хора да допринесат с малко, но той прави наистина невъзможното възможно. От 2011 година възникна идеята, 2013 година гората БГ като инициатива направи първото си масово засаждане с участието на няколко стотин души близо до София. И от тогава вече събитията са неизброимо много, действията са много, каузите са много. След като пътувах с влака до моето родно място, видях много райони, в които има нужда от залесяване, много празни райони. И започнах да търся в интернет дали има такива каузи. Тогава не знаех. И намерих, попаднах на гората БГ, на когато станем 100 000 ще посадим гора. Свързах се с Никола Рахнев, организатора, и на следващото събитие вече участвах. Моят път беше много странен, в интерес на истината. Летях за пореден път със самолет и в билета на самолета ми пише това твое пътуване коства на земята хикс на брой дървета. И тогава аз съзнах колко аз наистина обичам да пътувам, но колко реално това е ощетяващо за нашата планета. Изключително случайно намерих гората БГ, бях си казала даже, че ако няма такава организация в България, ще трябва да я създам, защото толкова много искам да залесявам. По време на залесяването над цяло Лукорско се събраха изключително много хора, над 500, може би дори 600 човека. Заряда, който това огромно количество хора дошли с огромното си желание да засадят едно или няколко дървета, носеше страхотна енергия, носеше изключително приятно усещане. Мисля, че направихме още едно малко чудо, когато засадихме тези 3300 дървета на Лукорско. Това са наистина над 100 000 души в социалните мрежи, десетки хиляди, може би към 50 000 човека, които са участвали реално в наши събития по засаждане. Разбира се, най-много съм благодарен на едни 10-15 души, с които правим тази инициатива възможна и които отделят от времето си, лишават се от време с децата си, с семействата си и от други неща, за да ходим, да засаждаме дървета, да изваждаме дървчета от фиданките, да подаряваме, да правим децата щастливи и осъзнати. Да видиш гората, която си засадил, да видиш дърветата, които са покарали, дърветата, които са израснали с педия, две или може би дори пет, носи едно невероятно удовлетворение. Напомня ти за онези дълбоки лесове в Балкана, когато видиш вековните дървета с техните стволове, които не могат да бъдат обхванати от един човек сам или дори от двама сам. Напомня за тези величествени лесове и те изпълва с благодарност обещанието, че това някога ще стане една такава дълбока гора, една разкошна, богата гора, която има собствен живот. Гората за мен е едно място, в което аз мога да усетя истинската връзка с природата. Едно място, което е изключително магично с това, че абсолютно противодейства на това, което ние успяваме да причиним на природата. Това са белите дробове на планетата, които въпреки нашите сериозни усилия да я замърсим, все пак успяват да ни противодействат.
Има много мили и много топли истории, свързани с гората. За мен е прекрасно, че гората е не само кауза, не само възможност да допринеса за света, в който живеем, не само нещо, с което сме засадили 625 000 дървета, а тя е възможност за приятелства, възможност за контакти, възможност за топлина в сърцето и неща, които няма как да срещнеш и да изпиташ другите. Запознал съм се с много добри хора, хора, които правят всякакви добрини, не само свързани с дърветата и с горите. Бих разказал за 80 000 дървета, които дарихме пролетта на пчелари и те засадиха за своите пчелини и радостта, която те изпитваха, че някой се е сетил за тях и ги е подкрепил и че им помага. Бих разказал за множество хора, които са ни се обаждали, за да спасим едно единствено дърво или да подкрепим някакво тяхно действие в посока опазване на природата или нещо зелено. Дори най-малкото орехче изникнало някъде, което някой ни се е обадил и е казал, трябва да направим тук нещо, но не искаме да го унищожим. Вземете го, отгледайте го, засадете го. Будителите са тези, които могат да ни обединят около една смислена кауза, за да може заедно да направим нещо голямо. Всеки един от нас може да допринесе, но само когато достатъчно голяма група успеем да се обединим около една обща цел, тогава имаме шанс да преборим нещо, което е толкова мащабен проблем.